червено, бяло, зелено и червено. България, бе, брат, бяло, зелено и червено, бяло, зелено и червено. Вместо да пробуди патриотизъм, парчето бяло-зелено-червено провокира повече политически страсти. Според червения лидер, причина за интерес на народното правосъдие към рап изпълнителите реално е обидата, която са усетили управляващите в текста, а именно изречението "Не вярвам в ГЕРБ, но вярвам силно в герба". Заради това, макар не и в рими, Станишев отправи специални препоръки към правителството, как с помощта на промени в Конституцията да ликвидира подобни практики. Като например Бойко Борисов да бъде пожизнено министър-председател, а името на страната ни да се изписва като Република ББ България. И още. Герб на държавата е горд лъв с привит кръст и склонена глава. В дясната си лапа държи бухалка. В зъбите си здраво стиска сноп гербери. Главата на лъва е овенчана с полицейска фуражка. Член 5, уважаеми дами и господа. Прекалявате, господин Станишев? Не, господин председател. А бихте ли цитирали останалата част от песента? Моля за тишина в залата. На човека, всичко за благото на човека. Знаем и името на човека в изпълнение на Веселин Маринов. Член 6. Даже не сте интересен. Господин Станишев, чувствам се неудобно, но за да избегна всяка възможност за манипулация на народните представители, на всички български граждани, бихте ли дошли да цитирате останалата част от песента на Мишо Шамара? Няма нищо общо ли да сравняваш българския флаг с определена функция на женския организъм на всеки лунен месец? И ние четеме в новини. Какво се мислите? Ироничните закачки продължиха и в кулоарите на парламента, след като на извънреден брифинг мнозинството призова червения лидер да се включи в дуета и да изпълни парчето на международна сцена. Да прочете за бялото, да прочете за зеленото, да прочете за червеното. Дори предлагаме в събота да вземе рапъра. Ние ще осигуриме преводач в Брюксел да изпеят заедно тази песен. Напълно сериозно обаче от ГЕРБ обясниха, че причината за интерес на народната Темида към рап парчето и изпълнителите му е тази част от текста, която опетнява знамето. Престъпление, което според наказателния кодекс се наказва с затвор до 2 години и глоба до 3000 лева.